Здравейте, Орица! Това съм Язе. Сега всички знаем тия гадните капачки, дето не можеш да си отвориш бирата, не можеш да си отвориш лимонадата, уния, дето седат постоянно отгоре, не можеш да си налееш от бирата, както и да е. Да, гнасните капачки, знаете ли, ще се оказва. Оказва се, че това още от 2018 година, от време ОНО, уния са решили от Европейският съюз, че ти да разбереш, да видиш, че той било предпазна мярка да не се изхвърляли капачки в морето. Така, живеейки в София, пребивавайки тук 99,99999% в период от времето, не знам как бих могъл да си свърля капачката в морето, което никога не бих направил така или иначе, но това е отделен въпрос. Те си го знаят там, тия, дето го правят това нещо. И това било, за да не се изхвърли, защото ако не си изхвърлиш капачката, какво било? Изхвърляш си капачката, обаче не си изхвърляш бутилката. Сега, значи вместо да почнем да ги глобяваме разните простаци, тапаци и така нататък, които замърсяват, ние правим така, че човек не може да си сипе лимонада. Логиката е стабилна. Да, така е, факт. И другото, което е, познайте коя е тая компания, коя е компанията, световно известна компания, която не само е одобрила това нещо, ами го е подкрепила. Първата компания, Кока-кола. Кока-кола са подкрепили това нещо и са го одобрили, са го направили, са го имплементирали първи. Да. Значи, какво излезе, че ако не беше Кока-кола, 100% ще да е някой друг тапак. Но това е отделен въпрос. С тия капачки, кажете ми честно, наистина, сега вярно, един от 50 човека ще каже, че тия капачки са много удобни. Един от 50, може би един от 100. Не съм сигурен. Но все пак, нали, така че мога спокойно да отидете да кажете на Кока-кола да се акат и че са шибани гадни мръси долни раси и да го махнат това нещо, защото то за нищо не става това. Всички сме патили от тия капачки. Лично аз всеки път, като си сипя бира, седа и се чуда къде ми е капачката. Пък за вас не знам. Пък амо ли за лимонадата. Мадре де Диос. Така че, да, хорица, айде, чао!